Здравейте, приятели! Сега ще ви кажа един коледен виц. Гошко видя как дядо Коледа се повлича по баща и извика: бащите не съществуват! Добре, няма да е само един. На всички баби и дядовци, които не са се държали добре през цялата година, дядо Коледа ще подари внуците им за цялата зимна ваканция. Над смълчайните полета дядо му разпече кюфтета, а Снежанка дебеланка тъче с луканка. Дядо Коледа пита детето: кой беше послушен тази година и слушаше мама и правеше каквото тя казва? И детето отговаря: татко! Сега ще си тествам силата на десния слаб крак. Май 101 или 102, да. Ще съм по-силен с левия. Сега, приятели, ще пият на машината, ще бия с ляво. Има и още едно. На Коледа стават чудеса и желанията си сбъдват. Но после не можеш да ги върнеш обратно. No reaction. В наши дни елените на дядо Коледа са Еконд, Спиди, Лео Експрес, Алекспрес и Тему. Две русокоси жени обикалят в гората, за да вземат коледна елха. И след 7 часа търсене, едната от тях казва: отказвам се вече. Дай да вземаме една без украса и да се прибираме. Аз сега ще учида да украся моята елха вкъщи, а вие междувременно натиснете лайк бутона и се абонирайте за канала. Ако искате да имате известие от мен, когато кача нещо ново, натиснете и камбанката.